Предстои седмото издание на фестивала Златната липа. Възраст е измерима с израстването на едно дете. Това е единственият фестивал за ново европейско кино в България и един от малкото форуми, които способстват за децентрализацията на културния живот в България. Фестивалът се провежда в един от най-красивите, древни и обновяващи се градове – Стара Загора. И аз имам щастието да имаме всички ние, целият ни екип, подкрепата на община Стара Загора, за което сме искрено признателни, защото те припознаха този фестивал като свой, осъзнавайки изключителната значимост, която той има за културния живот не само на Стара Загора, но и за България и за Европа. Фестивалът предлага най-новите европейски ленти, създадени през последните две години. Ще имаме възможността в тези пет фестивални дни да видим 54 ленти от 26 европейски страни. 9 ще бъдат филмите в конкурсната програма, а българското заглавие в нея е брилянтната лента на кинорежисьорът Милко Лазаров, филмът Ага. В цялата състезателна програма ще можем да гледаме филми от Австрия, от Дания, от Исландия, от Грузия и от още няколко страни. Българското кино винаги е било приоритет на фестивала Златната липа. Затова тази година ще имаме една богата програма от 10 от най-новите игрални и документални филми, които са създадени през последните две години. Ще можем да видим филмът Ирина, на младата режисьорка Надежда Косева, филмът Безкрайната градина, кинодебютът на режисьора Галин Стоев, а също така и многонаграждаваната лента Далеч от брега на българският режисьор Костадин Бонев. Нека да не забравяме, че през последните години документалното ни кино бележи изключително големи успехи и се радва на многобройна публика тук в градът на Липите. Тази година ще имаме възможността да видим прекрасната лента на Ралица Димитрова, сага за попилените възможности, за подписването на Ньойнския договор, филмът «Нов живот» на Стефан Иванов за емигрантите в Канада, едни от първите хора, които решават, че трябва да променят живота си след 89-та година. Последната лента, която смятам, че изключително много заслужава внимание, е филмът «Дворци на народа» на дуета Мисирков и Богданов, които са и режисьори, и оператори на тази блестяща документална лента. Филмите, които предлагаме в състезателната програма, биват оценявани всяка година от международно жури. Тази година нейн председател ще бъде българският режисьор Илиян Джевелеков, изключително талантлив и интересен млад режисьор, който направи истински фурор с двете си ленти «Лафнет» и «Вездесъщият». Руската актриса Анна Попова е единственото женско присъствие в петчленното жури. Тя играе еднакво активно и в театъра, снима се в кино и в телевизионни сериали. Много интересно е присъствието за пръв път на ирански режисьор Али Джабер Ансари, който живее и работи в Лондон, ученик на великият абаския Рустами. Кипърският режисьор и актьор Янис Кокинос ще представи тук своят последен филм «Розмари». И той също е от актьорите, които активно играят и в театъра, и в киното. Освен това, той пише сценарии за известния кипърски сериал «Галатия». Последният член на журито, Донатас Увидас, е от Литва. Той е завършил музикалната академия и е много известен режисьор на музикални клипове, но през последните години прави истински фурор в Литва и неговият първи игрален филм «Тадас Блинда» е най-гледаният филм всъщност в тази страна. Миналата година неговията драма «Емилия да скъсаш оковите» всъщност направи абсолютен фурор на фестивала и спечели наградата за най-добър режисьор, така че тази година ние пък ще имаме привилегията да видим неговият последен филм, една много прекрасна и интересна комедия, която той също ще представи извън своите ангажименти като член на журито. Фестивалът започва от 1 юни и се провежда до 5 юни.
при вход свободен. Това е един културен подарък за целия град и мисля, че няма друг такъв град и друг такъв кинофорум в страната, който да предлага тази възможност. Залите на фестивала винаги са пълни, особено през последните няколко години. Но по-важно е, че освен всички награди, които ние предлагаме, а те са 4 на брой, имаме и една много важна специална награда, награда за цялостен принос в киното. Тя се присъжда през последните години на едни от най-изявените кинотворци, както в България, така и в Европа. До сега носители са били Мария Статулова, Васил Банов, големият актьор италиански Джан Карло Джанини, Татьяна Лолова, Гинка Станчева и нашия голям актьор, разбира се, Васил Михайлов. Също все имена изключително обичани, както в България, така и в Европа. Но тази година ще имаме привилегията наш гост да бъде един любимец на целият български народ, който в продължение на 45 години не спира да вълнува и нашите сърца. Големият полски актьор Ян Енглерт, режисьор, директор на Полският народен театър, преподавател в Театралната академия, той ще бъде носителят на 7-та награда на фестивала Златната липа. Освен специалната награда, която нашите призьори всяка година получават, те имат привилегията в специалната алея, отредена пред операта на липите, да заседят своята липа до една изключително красива плоча гранитена, която остават техните имена.